Уважаеми дами и господа, граждани и гости на село Столетово, добре дошли на 10-я юбилеен национален фолклорен фестивал Столетово пее и танцува 2017. Съвкупност от фолклорни песни, танци и обичаи с дълбоки корени и неувяхващи традиции. Продължители на възрожденската идея за просвета и вдъхновение. Носители на гордото минало, на възвишеното настояще, на родолюбие и духовност. Сили, които обединяват творческото мислене и жаждата за вдъхновение за нови идеи и все нови постижения. Радостни сме, че сте наши гости и заедно ще направим един истински празник на българщината. Ще се насладим на красотата и богатството, на фолклорното ни богатство. Десетият национален фолклорен фестивал Столетово пее и танцува 2017 се организира от Народно читалище Христо Ботев 1928 година в чест на 180-та годишнина от рождението на великия син на България, апостола на българската свобода, нашия съгражданин Васил Левски. С подкрепата и под патронажа на Министерството на културата. Уважаеми дами и господа, скъпи самодейци на народното ни творчество, официални гости на нашия фестивал са госпожа Веска Ненчева, народен представител от 44-то Народно събрание, господин Стойло Карагенски, заместник кмет на община Карлово, и господин Светлозар Янков, общински съветник и председател на ВМРО Карлово. Очакваме сред нас да пристигне и госпожица Христина Караколева, царица на розата Карлово 2017, която ще приветства всички вас след малко с добре дошли тук в село Столетово. За да приветстват всички вас, жителите и гостите на Столетово, давам думата на госпожа Веска Ненчева. Добър ден, столетовци! Добър ден на всички гости! За мен е повече от чест за поредна година да присъствам на този невероятен празник, който за 10-ти пореден път се стреми и смятам, че много успешно съхранява нашата любов към традициите, към българските традиции, които дават силата и енергията на народа ни. Както каза и господин Мирослав Колев, в тази емблематична за нас карловци и жителите на Карловска община година, честването на 180 години от рождението на най-великия българин Васил Левски, този малък и не чак толкова малък, бих казала, жест на столетовци да бъдат съпричастни към съхраняването на българската култура е от огромно значение за съхраняването на паметта ни. Празники, нека празничното настроение бъде в сърцата на всички гости и на всички, които присъстват на този празник през двата дни. Пожелавам много здраве, много усмивки и нека празника да започнем. А сега давам думата на заместник кмета на община Карлово, господин Стойло Карагенски. Уважаеми домакини, уважаеми гости на днешният 10-ти юбилеен фолклорен фестивал Столетово пее и танцува. Ако се върнем в историята на България, ще стигнем до заключението, че сме се съхранили като народ и сме се запазили като държава благодарение на православието, на нашите обичаи, език и фолклор. Това да продължаваме тези традиции, считам като наше задължение на днешното поколение.
За 10-ти пореден път тук на центъра на Столетово се събираме и заедно празнуваме. Искам да изкажа своята благодарност към кмета господин Славчо Тодоров, който постави началото на този фестивал, за да стигнем днес до днешното му 10-то издание, за това, че този фестивал вече е в културният календар на Министерството на културата, за това, че на днешното 10-то издание на този фестивал са заявили участие 53 състава с над 1000 участници. Колко такива фестивали се провеждат в България с такова масово участие и с такава подкрепа на фолклорни състави от цялата страна? Началото беше поставено от господин Славчо Тодоров. Благодарим ви, господин Тодоров. Искам да изкажа своята благодарност и към Мирослав Колев, председател на читалищното настоятелство, който успешно продължава делото на господин Тодоров. И в бъдеще се надяваме дълги години този фестивал да продължи да съществува. Специално към жителите на Столетово. Поздрави от Анатолий и Зинаида Столетови. Преди месец в град Владимир заедно открихме бюст-паметник на генерал Столетов, който гордо гледа възпитаниците на Владимирския държавен университет. Говорейки за Столетово, говорейки за днешния фестивал, специално те поздравиха жителите на Столетово, към които изпитват много обич и уважение. Пожелавам на всички участници успех на фестивала, на всички останали много настроение, но все пак да внимаваме и с високите температури. Успех и много настроение на всички. Благодаря ви. А сега госпожица Христина Караколева, царица на Розата Карлово 2017, ще отправи своя поздрав към всички вас. Уважаеми домакини, скъпи участници, за мен е чест да бъда днес тук сред вас на 10-тия национален юбилеен събор Столетово пее и танцува. Като посланник на красотата ви пожелавам да се стараете и да търсите красотата и чара във всичко, което правите. Бъдете добри, също така, преди всичко. Не забравяйте, че сте българи. Пазете българското в себе си и се гордейте, че сте потомци на един славен народ. Благодаря ви. Успех на всички! А сега давам думата на господин Светлозар Янков, общински съветник и председател на ВМРО Карлово. Аз ще ви прочета един поздравителен адрес, който съм адресирал до читалището в село Столетово. Уважаеми жители и гости на село Столетово, уважаеми участници в фолклорния фестивал Столетово пее и танцува. Похвално е, че за 10-та поредна година Столетово е домакин на това прекрасно събитие. За 10-та поредна година жителите на селото, участниците, както и организаторите на фестивала, доказват, че българският фолклор не само не е забравен, но и на особена почет в община Карлово и село Столетово. Любовта към народното творчество е тази, която събира тук за 10-ти пореден път малки и големи отблизо и далеч. Тази любов би била обречена кауза, ако не съществуваше приемственост между поколенията, които обличат народните носи и с песен заиграват красивите български хора и танци. Приемствеността е смисълът на този фестивал. Да се съхраняват българските песни и танци, да се предават от поколение на поколение, е мисия и кауза на организаторите. А ние като зрители да се наслаждаваме на тяхната красота. Организацията на фестивала, вярвам, не е лека задача. Особено когато някой е готов с лека ръка да го задраска от културния календар на общината. За щастие, българщината е по-силна от всичко и от всеки и този фестивал е факт за 10-ти пореден път. Вие, организаторите, участниците и зрителите сте тези, истинските пазители на българския дух,
Защото българщината е закодирана именно в черевиците на българските народни носии. Защото докато има такива събития, ще я има и България. Поздравявам организаторите и им пожелавам да успеят със същия заряд да реализират и 20-то юбилейно издание на фестивала. Поздравявам участниците и се прекланям пред патриотизма, който ги е довел днес тук. Поздравявам и зрителите и им пожелавам да се насладят на магията на българския фолклор. Да живее България! Уважаеми участници, читалището е било все още и вярвам, че ще остане едно от най-българските кътчета, където ще запазваме традициите и обичаите на нашия народ. Любовта към родното започва от любовта към родното място. Горди сме, че можем да живеем и да празнуваме в родното Столетово. Дами и господа, представям ви фолклорна група «Росна китка» при Народно читалище Христо Ботев 1928 година, село Столетово, и група «Жалба по младост» към пенсионерски клуб Георги Поп Райков, село Столетово.